нещата. Това, което не можеш да получиш, винаги ти се струва по-хубаво от това, което имаш. Ерих Мария Ремарк. Наместо за това, което нямаш, за това, което имаш, помисли. А от нещата, дето притежаваш, най-добрите избери и запази. И представи си само как ги нямаш. Тогава колко много ще ги искаш и как наистина за тях ще страдаш и колко ще ти липсват и обичаш. Ала с цената им не прекалявай, защото сте взаимно пристрастени. Ще ги изгубиш някой ден, тогава покой духът ти няма да намери.